Европа срещу Хайдук. Чудесни спасявания за капитана на сините. Все пак той се пропука с травма е друг бранител, централният защитник Давид Ябонски, който пропуска и тази среща за Левски. А промяната в състава на Витоша Бистрица срещу Великотърновци. Сега е поставен сред резервите. На негово място Християн Василев, казах ви, 19 годишен вратар с 28 мача за Витоша в втора лига през изминалия сезон. Паче капитана на бистришките тигри да възстанови паритета в резултата. Съдолайно Шаналевски има един матч за сините през 2006 година на Николай Димитров. Центрирането бе на Полу Тофе и тук много близо бе Четин Съдола до попадението. Впоследствие смени няколко клуба Четин се. Той допълни от друга гледна точка, че не иска той и неговия тим да е палача на Николай Митов и подкрепи с много хубави думи старши треньора на Левски. Прохаса на Яблонски. Прошо наляво. Там е Васил Панайотов. Мики Орачев. Влиза навътре Орачев. Ето го и подаването долу. То бе предназначено към Роман Прохаска. Не стигна топката до... Витов не се умя да намери Васил Панайотов. Мики Орачев с номер 14. Притесняван от Полу Тофе. Левски не победи днес. Или пък дори го стори, но с неубедителна игра. Това ще е последния матч на Николай Митов начало на Левския. Пък в последните часове на днешния ден се засилиха още повече твърденията, че каквото и да се случи, няма центриране, върна назад топката. Ето го подаването в наказателното поле. Върбанов с глава, много сигурен в въздуха, е 37 годишния Върбанов. И пак Гомес. Трябва тук сините да удвоят своята преднина. Светкович изпревари Гочев. Не се умя да реализира. Нова атака за Левски. Жорди Гомес отново паса зад защитата. Подаването е за Вутов. Християн Василев обаче пресече паса. Вутов с пета към Серджио Буш. И Буш и Вутов са изключително комбинативни футболисти, които търсят топката. Сега Буш сваля към Вутов. Дали той ще успее да завърши? За Витоша Бистрица връщам ви към мигновения отговор, който можеха да дадат те, и пропуска на Четин Съдола и негови удар от близка дистанция с глава. После още няколко интересни нападения, но пък последните минути са изцяло в полза на сините от състава на Левски. Нещо се отнася до титулярите, до резервните футболисти, че за първи път в групата за матча попада най-новото попълнение Габриел Убертан. Сещам се сега защо Костадин Ангелов е изразил трудно, тъй като именно при подобен вид противодействие дойде и гола за Витоша срещу Етар. Боларите владееха топката в собствената си половина, но я загубиха именно отляво, където е сега. Топката е в Гочев. Центриран е Гочев, Полу Тофе и Мики Орачев. Нито един не успя да играе с неговата несъмнена футболна класа, но пък явно бе далеч от най-доброто си състояние. С сигурност всеки един изминал матч ще го доближава до него. И сгръкам вратата, може само да върне към някой от халфовете. Няма засада на Полу Тофе. Той вече в наказателното поле. Там обаче бе блокиран изключително на време отка срещу него. Християн Василев напуснал пределите на своето наказателно поле. Длъжен е да подаде точно. Да, неточен бе паса в крайна сметка, но пък тъч за Витоша Бистрица. Върбанов. Полу Тофе. Жорди Гомес. Атака за Левски. Полу Тофе. Също него обаче също един бърз футболист в лицето на Мики Орачев.
Именно той играе последен с топката. Гол в удар за Витоша Бистрица. Извън очертанията на терена, след като Милош Цветкович не успя да изчисти по-сигурно с крак. Да, от победата с 5 на 0 на 3 от Лудогорец и 0 на 3 от ЦСКА, но този двубой се игра на Васил Левски. Разбира се, ако говорим не само за първенството, а за всички лидера в подреждането. Черно море в Каварна с 0 на 1 и равенство 1 на 1 с Етър. Е статистиката до момента за новака в първа лига. Абсолютния новак в Митов призна, че в Левски продължават да търсят две нови попълнения на две различни позиции. Едната със сигурност е на резултат. Спечелиха странично хвърляне домакините, то дълбоко в половината на своя противник. Рошо за Жорди Гомес. Христозов обръща надясно към Гьонов. Изпреваран е той от Антонио Вутов. Тъч за Витоша. Полутов е. Измъкна се от Мики Орачев. Проблеми, кръв по лицето на Мики Орачев. Жълт картон за Полутов е. Вутов. Прави впечатление, че през второто по време Вутов се връща по-често назад. Буш за Гомес. Лазаров върна топката назад. Гочев отляво. Мики Орачев с глава. Вутов. Търси с дълги повече, че топката остана в владение на зелените от Витоша. Отказа се Мики Орачев тук да играе с топката. Вутов, той може да играе на няколко позиции. На върха на атаката, като ляв вършен халф, като типичен плеймейкър. Категоричен бе Николай Митов, че и Вутов, и Жорди Гомес. Михаил Петров. Вдясно към Румен Гьонов, обещаваща атака за Витоша. Центриране на Гьонов и намеса на Мики Орачев. Гол за Левски от началото на сезона. Негов автор Антонио Вутов. Знаете, от Кобаче вече я загуби. Трябваше да потърси светкавично подаване към Жорди Гомес, който бе най-близо до него. Панайотов. Гомес. Панайотов. Буша с пета за Мапуко, не мина това подаване. Мики Орачев обаче овладява на левия фланг. Финтове на Орачев. После Гьонов се реабилитира. Добре затворен от Мики Орачев. Задържа Христов топката. И Панайотов се претече на помощ на Орачев. Ъгъл в удар за Витоша. Гомес. Орачев. Мапуко. От кръка на Гьонов, тъч за Левски. Много добре с гърди си свали топката до Лапчиев. Завъглащото движение пред погледа на Ангелов. Като тип Лазаров да владее. Долапчиев вдигна ръка и потърси топката, но пък и страничния съдя вдигна своя флаг за засада. Срещу Локомотив Пловдив, втори го като резерва срещу Хайдук Сплит. И на негово място с номер 32 Габриел Бертан. ...186 сантиметра. Ето го Обертан. И пак Обертан. Николай Митов призна, че след идването на Обертан, това се случи в деня, в който Левски приемаше Хайдук Сплит, му трябват около 4
седмици на французина, за да е готов за игра. След мача и един гол, последния му гол на 8 април срещу Родърам, единствения за Уиган. Иначе последния му мач е на 22 април. Уиган завърши на предпоследно място в чемпионшип и спадна в третото ниво на английския футбол. Знаете, в ранния матч от днес ЦСКА победи Ботев в Пловдив с 6-2. Утре третия кръг приключва с двубоя в Ловеч между Етър и начален час 20:30. Можете го наблюдавате пряко в ефира на Диема Спорт. Гомес за Мики Орачев. Сега вече може би топката ще стигне до Мапуко. Да, конголанецът. Колкото да върне назад към Панайото. Той е леко спорно подаване за Георги Ангелов. Пиргов за Орачев. Мапуко срещу Йордан Варбанов. Сълмята. Загуби Мапуко срещу двама. И изобщо. През сезон 2017-18, тъй като в четирите мача в Европа не взе участие Станислав Иванов. Та лига за Уиган и Съндърланд. Част от отбор от Висшата лига. И след това футболист на Левски Бей и Жуал. Чието нов сезон стартира след две седмици. Можете да го проследите изцяло пряк. Прохаска. Паса бе предназначен към Станислав Иванов. Обертан прехвърли към Възтозов. Засада на Ангел Стоянов, след като Стефан Христов се опита да му подаде с глава и го направи, но пък седмица имаше периоди, в които Роман Прохаска играеше от ляво, Васил Панайотов от дясно в халфовата линия, центриране на Орачев и намеса на Християн Василев. То всичко е според правилата. Две добавени минути ще има, след като изтече тази 90-та. Мапуко. Обертан прехвърлящо подаване към Станислав Иванов. Иванов обаче свали топката, но не успя да намери Орачев. Той обаче си е откраднал от Гьонов. На няколко пъти замахна, но така и не центрира Орачев. Обертан, много хубав пас на Орачев към Обертан. Обертан пробива, връща топката назад. Прохаска е спасяване. После Панайотов, пак Прохаска. Мики Орачев. И сега контратака за Витоша Бистрица. Георги